Ида, свекаро, Ида. Готови ли? Готови ли? Уважаеми госпожи и господа, позволете ми да прочета нещо от името на Народно читалище Слънце, 1928, село Браница, област Хасково. Уважаеми дами и господа, ние сме група Сакарски фолклор към Народно читалище Слънце, 1928, село Браница, област Хасково. Вече дълги години пазим, съхраняваме и представяме богатството на българския фолклор. През това време сме участвали в множество национални и международни фестивали, откъдето сме завоювали редица престижни отличия. Особена гордост за нас са 7-те участия в Националния събор на народното творчество в Копривщица, където неизменно сме били отличавани с златни медали. С златен медал сме удостоени и от Международен фолклорен фестивал в Велико Търново. Многократно сме участвали в фестивалите Богородична стъпка Стара Загора, Рожен, Гълъбово, Неделино, Свиленград и много други. Днес в колекцията на групата има над 80 отличия и медала, които са признание за труда, постоянството и любовта ни към българските народни традиции. Последното ни участие тази година беше на фестивала в град Гълъбово, където се представихме с пеени хора и отново заслужихме златен медал. За първи път представихме обичая забиране на булката от бащиния дом на фестивала в манастира Света Троица край Тополовград, откъдето бяхме отличени с бронзов медал. Днес имаме удоволствието да ви представим един от най-вълнуващите моменти от традиционната българска сватба – забиране на булката от бащиния дом. От незапомнени времена сватбата е едно от най-значимите събития в живота на българското семейство. Тя бележи сродяването на два рода и поставя началото на ново семейство. Затова заема особено място в българския празничен календар. Преди самия сватбен ден се изпълняват множество обичаи, обреди и ритуали, които в нашето село наричаме адети. Всеки от тях носи дълбока символика, красота и силен емоционален заряд, преплитайки радостта от създаването на ново семейство с тъгата от раздялата на момата с нейния бащин дом. По стара българска традиция, сватбата винаги се е провеждала в неделя, през деня, когато цялото село е ставало част от празника и е споделяло радостта на младожениците. Заповядайте заедно да се преживеем един автентичен сакарски сватбен обичай – забиране на булката от бащиния дом. Вие сте момичета и момчета. Зълвата, да дойде при мен, да лечи, че е зълва. Айде, от тук нататък тръгай с батя. Мамо, течо, ние чуваме за булката. Тръгвайте, че да тръгвайте. Край калтата да минте, постинта да го играйте. Минаваме, забираме калтата и продължаваме. Няма ли да минат? Добротуро калтата! Добротуро, добре сте ми дошли!
Рано станаме с камата да се приготвим ние и чакаме с нетърпение булката да заберем. А сега да почерпя от кутката реке и да вървим, че булката чака да я заберем. На здраве! На здраве, калтата. Се чува. Как говори? Нормално там. Те отиват да... Кате, вързали кучата, Кате? Вързали, мамо, вързали! Чуете дали? Добро утро! Добре сте ли дошли? Добре заварили. Имаме булка за взимане. Еми, щом има булка, ще я вземете. Айде. Дай, майко, момиче. Я сега да върта на залвичката един шал, дайде на коробку да се промени. Що не го фанали? Да държи станат. Айде, Калмано! Я да си видиш булката, да няма някакъв куцур. Я да ги направим по-хубава булката. Няма. Айде, чечо, че дай това първо. Вземе дъжте то бакър, да си носите вода с него на вас, на сватове, живи и здрави много години. Моля. Ела, Кати. Айде, Кати. Айде, мама, дай то мисал на татко си дал чо на баира да има какво да му давивам ляба. Вземи дъжте тая пара, да си купиш кондури, ти си имаш царвули вече. А дар мен тази престилка да дойде на гости, повече да шетам. И мама ще й сложи пендар, който искаш това да се вземете с него. Защото съм ходил. Знаете и тази паричка, да си имаш пари и отиваш на друга къща и да слушаш там. Аз сега дари сестричката си една престилка да дойде и тя да ми помага. Ако една пара измине, да си имаш, да си купиш каквото си искаш. Айде, дай сега на кума канеската, Велкин се оттори да даде някакъв лев повече. Дава. Айде калката, вземи тая от канецка от момина страна. Кът калтата, аз сега за канеската давам тази пара и пожелавам здраве, късмет и берекет. Всички тук сме се събрали булката да заберем и на друга къща да я заведем. Айде, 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 айде!